Здравейте хора, сега ще се опитаме да издигнем моя дрон и да летим много яко с него. И... вижте това! Не ги прави толкова с бързащата. Айде издигни се, бебе! Айде издигни се, бебе! Ева, айде. Давай, ще се приближам. Пък. Ще се издигнем още веднъж. Ще се опитам да го обърна няколко пъти. Сегашният ми рекорд е 4 пъти обърнато. И моля да дадете дигнато палче нагоре, да оставете коментар. И се надявам това да ви хареса. Чао хора, имаме липса на батерия и очаквайте друг клип. Ще се опитам да свържа моя телефон към камерата на този дрон. Вие може би не я виждате, защото аз съм я махнал. И ще се опитам да я свържа. И ако мога, с моя приятел ще се опитаме да направим едно клипче утре. И сега, дами и господа, ще видим отблизо този дрон. Моя приятел тук, където го правеше, ще ни покаже някои неща на дрона. Ето, това е прегряло. Я пипни. Това е прегряло за малко. Това е вряло. Бързо. Ще му трябва малко почивка и да му купим нови батерии, но, дами и господа, той ще се зареди до утре. Той ще се зареди до утре и утре пак ще бъдете с нашия канал. Ако не забравим